А? Да. Кораба много малък, нали? Как? Къде ще го потват? Аз не знам. Board ferry. Boat ferry. Проверяват ли за багаж дрехи? А? И багаж дрехи, любим, това е нормално в полис. Ти като се качваш на рейса, багаж дрехи ли ще питат? Айде отпред да се не затваряй камерата. Да се снимаш морето от предната страна. Continue 19 Тук ли е kilometers on паркират Parkhead колата? Rod B. Тук си остава колата. Взимаме си цигарите, защото горе мога да пуша. Тук има два купона за цигарет. This coupon entry you to buy one packet of duty free cigarette for personally for consume on board. Ево. Ако искаш да купиш някакви цигари, се вземи тия също. Това са купони. Томо. Ейва. Дай да те снимам. Айде. И морето, а? Те дали ще го затварят или ще седи отворено капака, нямам представа по принцип. Бебе, дай назад. Ела тук. Че се затвори вратата там. И що затварят вратите? Как? Бум, вътре вода, долу сме. Айде спри тогава. Да, седи така. Айде сега да седи така, но и ми остани.